Какво правиш на бюрото ми? Какво правя? Стратегията правя. Стратегията ти е да ми седнеш на стола и да надраскаш всички листи. Глупости! Хич не са глупости. Трябва ти политически опонент, когото да разбиеш. За да изпъкнеш на политическата сцена, трябва да е на гърба на някого. Така, след като се запознах с контринформацията, анализирах информационния поток, прочетох всички вестници, излезли през последния месец и изготвих профили на всички лидери на партии от политическата сцена. Това са техните качества и недостатъци. Проучваш слабите му страни. И го закарвам в някое телевизионно студио и го правя на пух и прах, както Дейвид Камерън разби либералите през 2010-та. Гениално! Браво! Браво! Дай, нека видим първия. Така. Силни страни. Отличен дебатьор. Никога не оставя опонента си да каже последната дума. Недостатъци. Няма данни. Компромати. Няма данни. Така, този ще го оставя за балотажа за президентските избори. Да. Нека видим другия. Силни страни. Има 170 точки на теста Менса, бърз и комбинативен ум, лидерски качества, недостатъци, няма данни, компромати. Крал череши от двора на съседа като малък. Защо крал череши като малък? Не, това не е сериозно. Трябва ми някой от дъното на купчината, разбираш ли? Ето, силни страни, идва на време на работа. Това го правя и аз. Недостатъци, липса му увереност, не умее да изнася речи пред публика, няма положителен образ в общественото пространство. Ха-ха, какъв загубеняк! Искам този. Сигурен си, че искаш да спориш с този? Абсолютно съм сигурен. Карам го при Цветанка Ризова, мачкам го до дъното и моя рейтинг скача до небето! Добре. Тогава започвай да спориш. Противникът Мухлю е пред теб. Не е вярно, че не мога да изнасям речи. Просто до сега не съм изнесъл нито една.